Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както сте видяли от заглавието на този клип. Днес ще ви разведа из моя сървър. Ще започва с това, че той ми е напълно безплатен и е на версия 1.8.8. Всеки от вас може да играе, ако на някой името му е взето, трябва да си избере друг име, понеже като не е премиум, всеки си вземе което си иска име, така че да. Това е спаунът ми, когато напишете спаун, ще ви спауне ето тук. Трябва да оправя ето тази холограма, за да добавя сайта. Линк към сайта ще има долу в описанието, от него за сега мога да закупувате само рангове, след което не знам кога ще успея да добавя и рандом команди и други неща. IP-то е това, ще го сложа долу в описанието, ако ви мързи да го копирате от тук. И да, добре дошли в World of Shadows, така ми се казва сървърът. Това е спауна, тук имате крейт, който като волтнете, съответно може да вземете ето тези неща. Така. Друго какво имаме на спауна? Ами на спауна имаме едно място за ранг ютубър и ютубър кинг. Може тук да дойдете и да си прочетете какви са изискванията. Аз ще сложа долу едно линкче в описанието на клипа, където хората, които отговарят на изискванията, ще могат да се кандидатират, така че ако има такива хора, заповядайте. Тук имате информация как да си направите резиденция и отдолу много важни команди, с които да се предпазите от останалите играчи. Резиденциите се правят с мутика и трябва да имате пари, за да си направите резиденция, така че първо трябва малко да поиграете и тогава да си направите. Тук имате храна. Друго какво ме наспална, тук ще наредя стафа, който все още не съм назначил, трябва да си намеря и хора. Ще го направя, има време, може би ще направи кандидатури, но не бързам. Тук имаме енчантинг, всеки от вас, който иска, може да идва и да си енчантва. Освен това, след като излезете от спауна, естествено започва PvP-то след тази линия и сървайвала. Така. Сега, да разгледаме някой от ларповете ми, например... какво да разгледаме? Кретовете ги показах, дроп патито няма какво да ви показвам, енчанта минах през него, фуда, форс евента, джъмп евент, лабиринт, това са просто евенти, които ще ги пускам по време на стрим. Няма определено време за евентите, така че когато съм наживо, по всяко едно време мога да направя евент. Ето го и PvP-то, което трябва да направя някои промени по него, като например да изключа флая на някои от ранговете, понеже някои от ранговете разполагат за флай. И да! Това е PvP арената, мога да направя промени по нея, но има време, за сега нека седи така. Ще направя промени по сървъра, но просто е нужно време. Имаме шоп, в шопа, освен да купувате, може да продавате и по този начин да си изкарвате лесни пари. Ето тук някакъв пич е дропнал и като събера, аз така си събрах малко от парите. Повечето ми пари, които имам, са донейтнати от вас. Аз ви казах да не го правите, защото аз сам мога да си изкарам парите, но да... Какво да направя? Да благодаря на всички, които са помогнали. И да, това е шопа. Като цяло има всичко необходимо за оцеляване, за битки и да. Всичко като цяло. Следва ларпа с SMS-те и ранговете. Добре, това е сайтът. Ще го сложа долу в описанието. Аз го правих и... Да, не съм го направил много хубаво, има какво да променя по него, като например тавана. Сега, ще започна с показването на всички неща тук, понеже са много важни. Започваме с найта, който е най-низкият ранг и искам да ви кажа, че всеки един ранг разполага с ето тази команда 5. И да речеме, искате си животно, взимате си прилепче. Това прилепче, когато цъкнете върху него, мога да се качите. И да го яздите. В смисъл, мега яко е. Всеки един ранг го има това нещо. Са, разкари се, брат. Освен това, може да го качите на главата. Ха-ха! Само, че с прилипа не е много яко. Чай са. Да го разкараме прилипа. Всеки един ранг го има това. Мисля, че е мега яко. Имаме скелетъна. Уху! Имам си скелетъна на главата, да. Аз просто не съм го добавил, защото... Сега ви го показвам и ще си го знаете от сега нататък. Освен това, може да се хилвате, което значи, че, например, сте на малко кръв, пишете хил и се хилвате. Фит се храните, то хила реално ще ви нахрани. Имате кит найт, ей сега ще ви го покажа. Това е кита найт, такива неща.
получавате. И освен това получавате репер, което значи, че ако нещо тръгне да ви се чупи, просто пишете наклона, че та репер и всичко ви е оправено. Така, зад мен имаме барон. Барон разполага с следните команди, дето бяха от преди малко от найта. Освен това мога да пишете с него Ender Chest и по всяко едно време да си отворите Ender Chest. Освен това мога да гледате в инвентарите на хората. Не мога да взимате нищо. Просто да ги гледате и да следите за хакери и такива неща. И да видите с какво разполага съответния човек преди да скочите в битка. Кита барон, който е следният. И да, имате и един кит бонус. Ето този. О да, 16 легендарки плюс блокчета и мега як меч с Fire Aspect и всякакви други глупости. Друго какво имаме? Имаме Ирал, който вече разполага с виртуални честове, които според мен са много полезни. Понеже по този начин според мен няма изобщо да се нуждаете от къща. Просто пишете PV1, имате един чест. Аз тук си такъвам, оставам си нещата от сървайвала, понеже в момента съм с геймот и не искам да ми се закача тия двете неща. Пишете PV2, имате втори чест. Пишете PV3, имате трети чест. И така до 5. Освен това мога да пишете Workbench и си отваряте крафтинг тейбъла по всяко едно време. Друго много яко нещо е Треуса, а именно крилата. Сега ще ви покажа Wingbuilder-а. Избирам си Angel, Red, White, Red. Boom, bitches! Ето тези крила много ме кефят. Ирала и всеки ранг нагоре разполага с такива крила и мисля, че е мега яко, защото седи много готино, когато си фул диамант или нещо подобно. Така, сега да ги махнем, защото не искам да ми преча. Друго какво имаме? Kit Ирал. Е, сега ще ви го покажа. Това са нещата, които получавате, ако закупите този ранг. Така, после имаме Дюк. Ако се чудите, ранговете са взети от рангове на тия, на идеархията в кралствата. И да, Chat Color, а именно, мога да пишете цветно, избирате си просто някакъв цвят. И да, сте готови. Имате Head, което значи, че може да си сложите абсолютно всяко нещо за глава. Ето така. Head. И да, вече имам скафандра. Така, чайте да го разкарам. Друго какво имаме? Суфикс, което трябва да го оправя, понеже не знам защо, но не работи. Това реално е нещото, което е пред името ви. Реално на вас ще ви пише Дюк, но вие ще може да си го променяте. Не знам защо, обаче в момента има някакъв проблем и работим по него, ще бъде оправен. И кита Дюк. Ето така. Освен това, ако имате Дюк или който и да било, получавате всички китове преди него, което значи, че с Дюка разполагате с Ирал, с Барона и с Найта. Вече имате легендарки, ето ги оръжията и всичко останало. И сега стигнахме до последните два ранга. Имате Clear, което значи, че каквото и имате в вашия инвентар. Просто пишете Clear и опа. И то изчезва. Освен това имате и топ, което значи, че може да се телепортнете наотгоре за секунди. Ако сте някъде на дъното, просто пишете и топ и сте горе. Освен това имате команда Flies, която може да летите. И Set Home, което е много яко. Може да имате много Set Home-чета. По този начин може да си направите една къща на другия край, другата на другия. И пишете Home 1, отивате там. Пишете Home 2, отивате там. Освен това пишете KitKit пред принц и получавате следните неща. Да. И стигнахме до последният ранг, който е Кинга. С Кинга можете да си сменяте името. Освен това получавате 10 виртуални честа и Кит Кинг. Ето така. Кит Кинг, това е 10 легендарки, други неща и доста. Доста неща. Да не се чудите защо една стрела, просто Bolas Infinity. Има Unbreaking Flame Power 5. Мега нацепен. Да ви ме останали нещо, което не съм ми показал. Спаунър шопа си е в шопа, стафа, XP и ютубър. Ами XP-то, реално, и аз даже май не съм го виждал, опа. Ето така, Warp XP. Аха, тук идвате да се файтвате с различни зомбите и такива глупости, които даже имате и Аран Голем, който те са доста, които ще ви ги убиват. Еми, да, пичове, това е като цяло по сървъра ми. Ще добавя още неща, ще се опитам да го развия максимално. Но това не зависи само от мен, ако реално няма хора в сървъра и не се играе, ще се наложи да го спра. Тъй че, още сега да си знаете. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса, ако така може да влезете и да разцъкате тази вечер. Ще бъда наживо и предполагам ще влеза да игра тук. Така че,
Ще се видим до вечера. Бай-бай за сега и лов за вас!